Глава 3. Приятелки. В гората им хареса. Беше тихо и спокойно. След дълга разходка децата седнаха да си починат. Знаеш ли какво? Каза Марта. Смятам да избягаме. Това вече го чух, но как ще стане? Ох, корема ми е пълен и не мога да мисля. Оправда се тя. Кажи си, че нямаш план. Слушай какво. Така и така ще живеем заедно. Предлагам ти примирие. Ще съм добра с теб, защото си ми нещо като приятелка. Изобщо не ти вярвам. Честна мартинска дума. Закълни се. Бабини дрънкини. Виждаш ли, не си надеждна. Отсече Симона. Това пък какво означава? Че не може да се разчита на теб. Откъде си се научила да говориш толкова префърцулено? Мама все така разправяше на татко, докато живееха заедно, че не е надежден и с неговата малка заплата няма да стигнат до никъде. И докъде стигнаха? Не знам. С татко се виждаме само в неделя и ходим на неговия таван. Пък мама го нарича гълъбарник. Брей, че е лоша тази твоя майка. Така ли се говори на татковците? Та те са толкова силни и добри. Могат да ни носят на конче без да спират, а майките само се превземат. Да ти призная, сега ми е мъчно за моя татко. Ако беше тук, щеше да измисли план. Мама все му казва: скъпи, намери спасителен план за възпитанието на Марта. А той какво? Ами, все пак, умее да ме окротява. Някак си му се отдава. Това е така, защото има подход към мен. Философски заключи Марта. Да, но сега твоя татко го няма и сами трябва да се справим. Страх ли те е? Попита плахо Марта. Страх ме е. И не ми излиза из номера, че теб не те е. О, стига! Нека стиснем ръце и обявим приятелство. Завинаги или докато сме в страната на бялата птица? Завинаги, за кратко. Има ли значение? Ти приемаш ли ме за приятелка или само защото сме в беда? Толкова ли е важно това за теб, Симона? Възкликна Марта. Естествено. Приятелството е най-важното нещо на света и не се прави ей така, защото на някой си му е хрумнало да бъде приятел. Марта се замисли. До този момент не бе имала приятели. Да си истински приятел означава да си добър и всеотдаен, да не лъжеш и да не предаваш другия. Нещо в Мартиното сърчице се обърна и очите й се напълниха с сълзи. Защо плачеш, Марта? Обидих ли те с нещо? Не! Обаче искам да съм у дома, да гледам как мама готви, да чакам татко на прозореца, да си играя с котарака Спас. Искам да бъда добра. Искам да имам приятели. Чуваш ли, бяла птица? Провикна се детето. Вече изобщо не ти се сърдя. Моля те, отведи ни вкъщи. Трябва да минете през още изпитания преди да си отидете. Такива са правилата на нашата страна за непослушни деца. Долетя от някъде гласът на бялата птица. Аз вече съм добра, а Симона в сравнение с мен дори не е лоша. Днес, мили деца, извършихте своето първо добро дело. Станахте приятелки. Ако продължите така, скоро ще си отидете вкъщи. Наистина ли? Подскочиха радостно двете момиченца. Птицата ги погали майчински с меките си пера и ги качи на гърба си. Понесе ги нагоре и нагоре, докато отново стигнаха до гнездото.